преди да настъпи денят Господен велик и страшен. Велик и страшен ли беше денят, т.е. нощта на Христовото раждане? Не слязоха ли ангели и не възвестиха ли не на фарисеите, а на овчарите там до Витлеем благата вест? Тоест, когато се говори, се говори вече за второто идване на Христа, когато денят наистина ще бъде страшен, защото ще бъде ден на страшния съд Господен на човека. Те не осъзнавали, че тук свети пророк Малахия визира второто идване на Спасителя Христос за съд в съдния ден на второто Христово пришествие. На този въпрос и на следващия пророк ли си ти, Йоан отговаря отрицателно. От Евангелието по Йоанна 16 глава 14 стих виждаме, че юдейските водачи, незнайно на какво основание, вярвали и очаквали, че преди идването на Месия трябва наред с Илия да се явят още пророк Иеремия и някой друг от древните пророци. Отваряме още една малка скорбичка. Христос нахрани 5000 човека в Вицаида Юлия. Нали така? Вицаида Юлия в област Филипи. Вицаида Капернумска, оттам се родило повечето апостоли. Говорим за Вицаида Юлия. След това премина с кораб, отиде до Капернаум, е на едно стояние някъде около 3-4 км от Капернаум, извърши второто чудо с нахранването на 4000 човека. Оттам Христос отново с корабче отиде, прекосявайки Галилейското езеро, отиде отново в област Филипи, но не в Вицаида Юлия, а тръгна към централния град Кесария Филипова. И точно пред Кесария Филипова, Матея 16 глава, зададе въпрос фактически на своите ученици. За кого ме мислят мене, сина човешки? И виждате апостолите, които са иудеи, които са възприели този погрешен начин на мислене, му казват, едните мислят за Илия, едните мислят за Йоан Кръстител, вторите мислят за Илия, даже Лука упоменава и пророк Иеремия, който и тук се упоменава, а казва, третите мислят за някой друг от пророците. Тогава той ги пита, а вие, т.е. моите ученици, слушате ме, че ви проповядва, благовествувам ви, вие за кого ме мислите? И тогава Петър излезе и каза, ти си Христос, синът на живия Бог. И отново, въпреки че го каза с такъв ентусиазъм, не му попречи малко след това събитие да каже, когато Христос му говореше за предстоящите страдания, смърт и възкресение, да отиде и му каже, Бога ми Господи, това не може да се случи с теб. А Христос му каза, махни се от мене, Сатана, ти си ми съблазън. Тоест, казвам ги тези неща, за да разберете, че самата общност, т.е. фарисейска общност, водачите, духовните водачи на еврейският народ, погрешно са им преподавали знания. Погрешно са ги учили. Когато юдейските пратеници стават изключително настоятелни, и то е видно от следващите им думи, кой си ти, за да дадем отговор на ония, които са ни пратили, какво казваш за себе си? Йоан им отговаря с думите на свети пророк Исаия, 40 глава 3 стих. Гласът на викащия в пустинята говори, пригответе път Господу, прави направете в пустинята пътеките за нашия Бог. Думи, които пряко се отнасяме към свети Йоан Кръстител, а не към свети пророк Илия. И неговата мисия, т.е. мисията на Йоанна Кръстителя, да подготви човешките души за приемане на идващият Христос. Благодатната почва, в която великият сеяч Христос
ще вложи благодатното семе на Словото, а чрез кръста си, като добър жетвар, да пожъне и един стократен плод. Благодаря ви за вниманието. Сега въпрос.